знам. Не мога съм GoPro. Всяко карам както си карам. Сега скачаш както аз скочи, до това. Добре. Сега та фаната въздух. Гошо випа, да. Направо гледам от те и мотора. Ама ми тръгва предницата нагоре, още те не мога да... И после на спитката, какво правиш? Обче, иди бита. Аз нали те виждам, че ми иде да се хвърля директно да... После залата снимаме и той си едно кръвършка за тези на тренировки. Слушай и днеска след обяд. След обяд? Молята. Сниме. Какво ми се моли? Стресираш ме. Малко по-стабилна психика, за мен не е стресиращо. Ага, да, да. За тебе е стресиращо, за мен е добре. Да, аз съм ти на газа, нали шафляя в тебе, бе. Спрей, че ми го опорот. А? Нещо да снима, ко? Това има кадри. Ти да знаеш, като се държиш тези глота, снима малко надолу, или? Да.